Здравейте! Аз съм Мариана Векилска. Вие сте с България в 60 минути. Понеделник, 18 януари. Атанасов ден е. Честит празник. И ден на ковача. Ще ковем желязо. След малко. Ето част от акцентите в предаването днес. Кога хората в Дряново, чието къщи са под заплаха от слачище, ще могат да се върнат по домовете си? Предприятие в Петрич осигурява работа на хора с увреждания. Кой може да се включи? Ще се разходим и с култовите графити места в Пловдив. Хайде да видим и картата на България. Днес ще бъдем Благоевград, село Дряново, Русе, Варна, Бяла, Петрич, Търговище, Ямбол, Пловдив. Не знам за вас, но аз съм искрено любопитна как тече живота по тези места в България, а и изобщо навсякъде у нас. И не че се хваля, макар че звучи точно така, но България в 60 минути е единственото предаване в телевизионния ефир, което дава така пълнокръвна, богата и пъстра картина на живота в страната. И се радвам, че сте го оценили. А това е така, щом сте с нас. Деси Малинова се включва днес на живо от Благоевград. Мариела Хубинова от Дряново, Роман Сушков от Русе, Даниела Цекова от Варна. Здравейте, колеги! Започваме! Вчера студът взе жертва в Благоевград. Мъжът беше открит в района на един от парковете в града. Там има център за временно настаняване на хора без дом. Те могат да останат 3 месеца. При какви условия, какъв е капацитета и колко са обитателите в момента, Деси Малинова се включва на живо. Деси. Здравейте отново. Да, ние се намираме пред жилището, пред центъра за временно настаняване, който се намира в Благоевградския квартал Орлова Чука. Дали е запълнен към момента и какъв е неговият капацитет в тези студени дни, ще ни каже госпожа Захова. Здравейте. Здравейте. Капацитета на центъра е от 10 места. Към настоящия момент има 9 потребители, които са настанени в центъра. Тече процедура по настаняването на още едно лице, което днес е открито от служители на общинска администрация, паралелно с социално подпомагане. Те правят периодично такива проверки на територията на цялата община. Лицето е намерено на улицата. Тази вечер ще бъде настанено в центъра. Какво получават като услуга в този център, освен целодневно и 24-часово възможност да пребивават тук? Топла храна, какво друго? Топла храна, легова база, разбира се, санитарни възли с топла вода. Разполагат с специалисти и от общинска администрация, и от социално подпомагане, които ги консултират, така че да могат да се интегрират в обществото. Медицински персонал в центъра няма, но колегите съдействат, ако разбира се потребители има някаква необходимост от такава услуга. Това са крайно нуждаещи се хора, които нямат друга възможност и други жилища въобще нямат и работа, нито дом, нито подслон могат да останат. Предвид пандемията към момента, госпожо Захова, могат ли да останат повече от 3 месеца, защото статутът е до 3 месеца? Точно така, статутът е до 3 месеца. Разбира се, той може да бъде удължен с препоръка от директора на социално подпомагане, когато има необходимост от това нещо. Дори центъра да е запълнен като капацитет, има възможност за настаняване и в други социални услуги, спрямо така, това, което е необходимо за такива бедстващи лица. Разполагаме с резервни жилища общински. Да, предвид потребностите и нуждата на такива хора бездомни, ние по-рано от днес успяхме да запишем един от потребителите на центъра за настаняване. Вижте какво сподели той. От колко време, казвате, живеете тук? От 3 месеца вече. Как е тук? Има ли условия? Какви са условията вътре? Какво получавате през деня? Вечер оставате? Вечер оставаме. Това е при вечер оставаме. Топло ли е? Какво имате? Топло. Колко човека сте? Двама човека сме. В стая? В стая сме двама човека. Имаме радиатор, имаме всичко. Имаме телевизор, имаме всичко. Ако не беше това жилище и този център за бездомни, какво щеше да се случи в тези студове? Къде щяхте да бъдете? Тя ми да бъдем постарчите домове. Пъта много прогледат.
Храна има ли тук осигурена? Има. Целодневно? Има. Понеже дава съм, всеки сутрин дава. Тук се готви на място топла храна? Некъде на друг място готвят, тук до харва съм. Добре ли се чувствате тук в този център и в тази жили? Убаво, за мен е убаво, па за хората не знам. Всеки ще отговаря за себе си, ой, знаеш. Да, т.е. благодарни сте, че на това студено време има къде да бъдете. И къде да бъдем, така. Дали са се увеличили случаите на бездомници и на хора, които се нуждаят и бедстват в студа, ще ни каже сега доктор Атанасов, който е на първа линия и се сблъсква с такива случаи. Добър ден! Добър ден! Значи при нас обикновено постъпват повиквания от будни граждани за хора, които са в безпомощно състояние. Съответно екипите не се отзовават на съответните адреси, установяват медицински и ги преглеждат пациентите. Ако се налага някакво допълнително лечение, се насочват към спешните приемни на болниците на територията на Благоевград. Като цяло не се наблюдава някакво увеличаване. Обикновено в зимните сезони е свързано с пациенти, които са в хипотермия, т.е. с някаква степен на измръзване, а през летните месеци обикновено хора, които са злоупотребили повече с алкохол. Какво се случва, доктор Атанасов, вие ги след като дойдат при вас тези случаи, вие им оказвате първа помощ след това? Първа медицинска помощ, след което имаме съответно на социално подпомагане Благоевград, имаме телефонните номера, с които се свързваме с тях. Ако съответните пациенти няма къде да живеят, се настаняват в съответните домове за временно настаняване, а тези, които си имат, съответно се свързваме с техните близки, за да поемат грижите към тях. Има ли случаи, които зачестяват, ли такива случаи на бездомници, рецидиви, които се връщат при вас? Не се наблюдава в рамките на нормалното си, като при всяко едно населено място. А последният месец, сега и последните дни, имате ли такива случаи? Изключваме трагичния, който беше. Трагичния случай. Основно пациенти, които са с хипотермия заради минусовите температури последните няколко седмици. Благодаря ви, доктор Атанасов. Както разбрахте, ако има още случаи или още бездомници, хора, които са крайно нуждаещи се и имат нужда от подслон и подкрепа, те могат да се свържат на горещия телефон на общината или със съответната социална служба, в случая тази на Благоевград. Да, благодаря ти. 10 такива центрове действат на територията на страната и в други градове. И сега към двете скални свлачища в село Дряново, до Лъки, които създават грижи на хората там. Укрепването им ще струва над 450 000 лева и ще трябва да бъде направено ръчно, защото техниката трудно може да стигне до върха. Това стана ясно след днешната инспекция. Въпросът е кога хората от застрашените къщи ще могат да се върнат по домовете си, а отговорът търси сега Мариела Хубинова. Здравей, Мариела! Добър ден от родовското село Дряново, община Лъки. Всъщност аз се намирам пред тази къща за гости, която, както виждате, е затворена. Ситуацията е такава от средата на миналата седмица, когато една сутрин рано семейството е силно изплашено, отпаднал каменен къс върху една от беседките. Скалите, за които говорим, са в непосредствена близост над къщата. Сега и оператора ще ви ги покаже. Това е един много голям скален масив. Проблемите при него съществуват от години, преди 10-ти години. Тук отново са били започнати едни укрепителни работи, но са били спрени. Сега обаче заради валежите от миналата седмица това свлачище е започнало да се активизира и голямата скална маса е започнала да се свлича надолу. Сега ще продължим разговора с собственика на тази къща за гости. Това е Митко Панджилов. Добър ден! Преди да започнем, аз ще ви съобщя и новината от последните му минути, а всъщност това е решението на щаба кризисния в Пловдив, между областната управа и община Лъки. На това заседание взето решение вие да продължите да бъдете евакуирани, защото това за тях е най-важното. До кога сте готови да бъдете евакуирани и кога се надявате, че ще може да се завърнете в домовете си? Нямам си представа. Надявахме се още днеска да се върнем. Все пак, нали, зимно време, имаме доста бани, чешми, водата минус 17 е вънка.
не може да си позволим този имот да остане необитаем. Всъщност това е вашия семейен бизнес и вашия дом също така. В момента вие сте при ваши роднини. И въпреки, че не живеете тук, се налага да извършвате някакви дейности, защото се надявате след време да продължите бизнеса ви, който и сега страда. Е, разбира се, че си продължим бизнеса. Надявам се в най-скоро време да се реши проблема, така че за да може да се завърнем и да работим нормално. И все пак здравето и живота ви са на първо място. Във вашата позиция са други 8 души. Нека само да кажа на нашите зрители, че общо 9 човека всъщност са евакуирани от още една къща за гости, както и от друг частен дом на друго свлачище, което се намира малко по-надолу от мястото, на което сме ние. Вчера при вас имаше геолози. В крайна сметка, какви прогнози и надежди дават те? Погледаха. Нали, взех са някакво решение, ние не сме чак толкова запознати, нали, не сме в течение, но мисля, че не е чак толкова. В такъв смисъл, че може ден, два или не знам как да се израза, или зимата може да ни поддаде, но трябва да се вземат спешни мерки. Това им беше и тяхното становище, поне на първо огледа, който направиха. Да, наистина това е така и в крайна сметка експертното решение, това укрепване да започва в най-скоро време. Тук рано сутринта пристигна министър-председателя Бойко Борисов, който огледа тези свлачища и обеща, че ще бъдат взети спешни действия още днес след обед, дори ако не в този момент. Трябва да заседава междуведомствената комисия, която да отпусне тези 470 хиляди лева, за които стана въпрос. Всъщност това е една прогнозна предварителна сума. Има обаче един съществен проблем и той се изразява в това, че укрепването трябва да се извършва основно и само на ръка. Вчера тук е имало представители на една строителна фирма, която обаче след огледа, който е направила, е дала становище, че не би се захванала с това. Очевидно, работата е много трудна. Според вас, колко ще продължи тя? Нямам си представен. Все пак не сме експерти, но се надявам в най-кратък срок, нали, да се справят, каквито им са възможности. Все пак човек ще го работи. Нали? Така че всичко зависи от изпълнителите. Назад във времето вие също сте правили някакви опити да укрепвате тези скали и скатове, доколкото разбрах. Но при всички положения укрепване ще има, но в никакъв случай обрушване на скалите. Чуйте още. След обследването казаха, че трябва да се започнат спешни укрепителни дейности и се надяваме това да се случи, нали, бързо, да може да не стане нещо по-лошо. Доколкото разбрах, с подпорни стени ще бъде укрепен скалния масив. Вече по-нататък специалистите това ще си преценят как трябва да стане. И на финала нека още веднъж да повторим. Хората, 9 човека, които бяха евакуирани до днес, остават евакуирани. Те са настанени при свои близки и роднини. До кога обаче това ще продължи така, никой не може да даде отговор на този въпрос. Но пък в близките дни всички тук се надяват и потърпевшите, както и от община Лъки, да започнат реални действия по укрепването на това свлачище. Дано наистина това да стане по-скоро, дано хората да могат да се върнат по домовете си, да са спокойни и най-вече къщите им да са безопасно място. Мария, много ти благодаря за това пряко включване. Иначе, извън проблемната тема, чудна е гледката, която виждаме зад гърба ти. Община Бяла също претърпя сериозни щети от проливните дъждове. В района са се изсипали над 150 литра на квадратен метър. Сериозно засегнат беше пътя до село Попович. Разрушена е и голяма част от подпорната стена на локалното платно до главния път Варна-Бургас. Сградата на гимназията също е пострадала. Ето каква е картината. Дни след дъждовете продължава отводняването на земеделски земи в района на Бяла. Наложило се багери да прокопаят огромни улеи до пътя, където да се оттича водата. На места придошлата вода е отнесла асфалта на 11-километровата отсечка до село Попович. Половината участък е на община Несебър, другата половина на община Бяла.
Това е невъзможно община Бяла да се справи сама със собствени средства. В момента подготвяме процедурата да се подпитаме да кандидатстваме към Междуведомствената комисия, която бедствия и аварии, и се надяваме да бъдат отпуснати средства за ремонта на участъка. Ремонт на всякъде. Те са канавки, отводнителници, трябва да се оправят. В град Бяла водната стихия е разрушила голяма част от подпорната стена на локалното платно. От общината нямат средства, за да възстановят щетите. Много части от камъните от подпорната стена буквално бяха на главния път. Дъждовете са наводнили и част от сградата на гимназията в Бяла. Имаме стари сгради, които са с компрометиран покрив. Оттам влезе вода, която наводни фоето и част от учебния корпус. По-сериозен беше проблема във вътрешния двор на училището, където се събра много вода. Може би над 50 см беше нивото. Успяхме да предотвратим сериозни щети в учебния корпус. Слава Богу, класните стаи не се наводниха. Водата беше отведена с помпи. Заради интензивните дъждове е затлачено и коритото на река Камче под моста в местността Пода. В района са се образували големи наноси и са паднали дървета, които затрудняват нормалната проводимост на реката. Хора с увреждания и хронични заболявания шият различни неща по свой проект. Това се случва в общинско предприятие в Петрич, което им осигурява работа. То е изцяло на издръжка на общината и не генерира печалба. Ще бъдат наети още служители. Изискването е те да са регистрирани в бюрото по труда. Част от работещите имат решения от телкомисии и дълго време са били безработни. Ирина Николова и операторът Феодор Сургов разказват. Намирам се в предприятието Петрички следи, в което в момента работят 4 души с различни заболявания. Хората тук са с издадени решения за ограничена трудоспособност от ТЕЛК комисии и по една или друга причина до момента не са успели да намерят работа при други работодатели. Предприятието е създадено през 2018 година по проект, но от една година и няколко месеца вече е на издръжка само и единствено на общината. При нас е заместник кметът на общината Иляна Попова. Срещаме ви с нея като човек, който е изключително ангажиран с проблемите на хората, които работят в самото предприятие. С какви са основните увреждания, с които работят хората при вас и какви са дейностите, с които са заети, разбира се? Хората, които работят тук, основно имат сърдечни заболявания, заболявания на щитовидна железа, диабет и все хронични заболявания, но в степен, в която им позволяват да полагат труд, разбира се, при определени условия. Това е една алтернатива за тях, предвид факта, че знаем по една или друга причина хората с увреждания не са много желани от останалите работодатели. Те много трудно намират работа, наистина. От началото на проекта, който стартира по Европейска социална програма, през предприятието преминаха 20 човека. В началото имахме и художници, сега отново предстои да се назначат. Отново ще бъдат хора с някаква степен на увреждания или болести. Основно в момента предприятието се занимава с шивашка дейност. Освен това се шият спално бельо за болницата ни, за детските ни градини, за общинска фирма обредни дейности, като се обезпечават радостни и тъжни ритуали. За всичко това хората, които работят тук, получават и месечно възнаграждение, нали така? Разбира се. С тях има сключени трудови договори, получават месечно възнаграждение, съответно върви трудовия им стаж. Знаете, че на територията на община Петрич има няколко много атрактивни туристически обекта, като къща, музея Ванга, Самуилова крепост, Хераклея Синтика, античният град на Рупите. За тях и за исторически музей Петрич предприятието изработва материали, рекламни материали. Благодаря ви много. Предлагам да видим и историите на хората, които работят в самото предприятие, от колко време са тук и как са достигнали до него. Венетка Крушичка вече 2 години и половина работи в социалното предприятие. Преди това повече от 30 години е била шивачка в различни фирми. Има заболяване на сърцето, което не й позволява да работи тежка и натоварваща работа. Аз съм с заболяване, инфаркт на миокарда, с такова трайно увреждане. И тогава отговарях и аз на тия изисквания и така дойде. Не мога това къде ни търсят, нормата,
Аз на нормата няма да мога да я издържа. Добре се чувствам. По принцип не ни е много натоварено. Спокойно е. Няма напрежение. Съвсем скоро ще се пенсионира, защото за времето, в което работи в предприятието, е натрупала необходимия стаж. Освен това, заплатата, която получава, и помага да покрие месечните си разходи. Това е много в помощ. Не може да си вземе човек лекарствата, ако не отива да работи. Кирил Катрайкова казва, че работата да шие престилки за децата в детските градини, кърпи за кухните на социалните заведения и още много неща не я затруднява, а напротив, носи удоволствие, защото знае, че помага. Правят се по-интересни неща, необикновените дрехи. И плюс това вършат работа на хора, които имат нужда от тях. Преди да започнат работа тук, част от служителите са били години наред безработни. Хората, които имат решение телково, успяват много трудно да си намерят работа. Не по-трудно, а много трудно. Защото те не могат да изпълняват задълженията, такива каквито изискват работодателите. Освен, че са открили начин да бъдат полезни за себе си и за останалите хора, работещите тук са успели да създадат много приятелства и сплотен колектив. Освен, че обслужват нуждите на всички социални институции тук в Петрич, предприятието приема поръчки и на много частни фирми в региона, които разчитат също на произведеното от служителите на Петрички следи. Това са и всички керамични така неща, които са изработени от хората, които работят в предприятието, за които споменахме още в началото на нашия разговор. Тези всички прекрасни неща могат да бъдат намерени в туристическия информационен център тук в Петрич, както и в самите туристически обекти, където също могат да бъдат потърсени и намерени. Чудесен пример от Петрич наистина за това как да приобщим хората в неравностойно положение. Разбира се, много път имаме да извървим, докато постигнем това. Вие сте с България в 60 минути. Ето какво още ще видите до 6. Кой може да се възползва от по-ниска такса за детска градина? Какви документи са необходими? Ще ви покажем 3D изображение на конницата на Хан Тервел. От днес зимата започва да се оттегля. В деня на ковачите, до разпаления оджак, Калчо Петков ще ни покаже как се кове желязото, докато е горещо. И сега отиваме към Търговище. В общината подготвят промени, които ще позволят пълно или частично отпадане или освобождаване от такси за детски градини и ясли. Ето вижте при какви условия ще може да става това и кой може да се възползва. В закона е записано, че държавата подпомага родителите за заплащането на такси за детските градини по задължителното предучилищно образование. Право на подобна помощ за 5 и 6 годишни деца в предучилищните групи ще имат родителите или настойниците, които отговарят на 9 критерия. Това са деца с един или двама починали родители, деца с родители от 70 и повече процента намалена трудоспособност, деца с 50 и повече процента половити степен на увреждане, деца-близнаци, деца, посещаващи групи към детските градини, функциониращи в селата на община Търговище. Това е основното, че около 150 деца на територията на община Търговище 5-6 години в селата ще бъдат освободени от заплащането на такси. Деца с родители, които са регистрирани в бюрото по труда, деца с един родител или с двама родители, които са редовно обучени студенти, деца от семейства с две деца, които посещават общински детски градини или детски ясли. С 30% по-ниски ще са таксите за всички останали 5 и 6 годишни, посещаващи предучилищните групи в градините. Родителите им ще заплащат по 1 лев за храна за присъствен ден, вместо 1 лев 55 стотинки, както до сега. Няма да се заплаща такса храна за децата в яслите и за 2 до 4 годишните с двама починали родители, деца с родители с 90 и повече процента намалена трудоспособност, както и за деца с 70 и повече процента повид и степен на увреждане. Всичко това според ръководството на детските заведения ще допринесе до пълен и равен достъп на децата в градините и яслите и още. Подпомагане на младите семейства, решаване на демографски проблеми, улесняване на родителите в търсенето на работа, като им дава повече свободно време, ранно детско развитие,
редовна посещаемост на децата, което ще се отрази и на подготовката и тяхната социализация, почти пълен обхват на децата в предучилищна възраст в общината и не отпадане на децата от училище. Каквото инвестираме в нашите деца сега, ще се възвърне многократно в бъдеще. Това е най-полезната публична инвестиция. Ще бъдат облекчен бюджета на семействата и децата ще могат да посещават детска градина, което е важно както за родителите, така и за самите деца и за нашето общество, защото ще имаме обучени деца, изградени като личности и ще имат равен старт в живота. Подкрепям община Търговище за изменение на наредбата и това ще облекчи доходите на всички родители, мисля, в детските градини и ясли в града. Мнения и препоръки се приемат до 22 януари. След приемането на наредбата, родителите могат да подадат заявление за облекчаване на таксите до директорите на детските заведения, като предоставят нужните документи, които доказват основанията за освобождаване или намаляване от такси. Очевидно тече обществен дебат по темата в Търговище, така че бъдете активни, за да постигнете исканията си. Сега към Русе, където ще ремонтират паметника на свободата. Това е един от символите на града Шедьовър на големия италиански скулптор Арналдо Дзоки. Състоянието на паметника, който е на 112 години, не е добро. Затова се предвиждат почистване на повърхностите и укрепване на основата. На живо от Русе включваме Роман Сушков. Романе, здравей! Студено ли е много при вас? Здравейте, ужасен студ е. Дочакахме си реда. Ние сме пред този 18 метров монумент, който наистина е символ на град Русе. За тези, които не се сещат кой е Арналдо Дзоки или Цоки, по различен начин го произнасяме. Това е авторът на още 4 паметника, блестящи творби в България. Вероятно най-известната е тази на цар Освободител. Както може би виждате, едно изящно, невероятно творение е това в Русе. Но отдалече, защото ако доближите нещо, което рядко правим. Ето, аз ще го направя тук в основата на паметника. Вие ще видите ето това. Ето такива поражения има и от другата страна, има и по-тежки нагоре. Какво трябва да се случи, какво трябва да се направи, колко е спешно? Сега ще говорим с експерта, художника-реставратор, единственият лицензиран реставратор в град Русе, Ясен Янков. Господин Янков, при 10 години, нашите зрители ще видят, има кадри, имаше условен ремонт с келя. Какво е направено, какво не е направено? Тогава се направи един много сериозен ремонт, ако мога така да го нарека. Имаше фабрична шупла в основата на металната част на фигурата, още при леенето, преди 110 години, повече. И беше установена от колеги тук, архитекта, който беше отговаряше за памет на културата и беше отстранена. Направи се скеле, качиха се горе специалисти с аргонови заварки, укрепи се цялата фигура, смени се долу цялата база, която е стъпката, самата стъпка на фигурата, връзката с капителя. Камени. Искате да кажете, че тази фигура е добре укрепена. Абсолютно. Какво е тревожно сега? Ние говорим защо се налага, не знам думата, ремонт, консервация или какво е? Тогава е било ремонт. Може би, но сега се нуждае от реставрация, най-вече от консервация на каменната част най-вече. Но като проект, който е изготвен от професор доктор Валентин Тодоров, най-добрият капацитет в България, преподавател по реставрация на камък в академията. Той направи, тук бяхме събрали заедно, обмислихме нещата и има проект на изготвен за цялостна реставрация. Цялата фигурата горе, метални части, оръдие, всичко, вериги, всичко. Къде е този проект? Тук е в общината, така ли? Той е предаден още миналата година на в общината, тогава беше друго ръководство, но заедно с изготвени две каси сетъса и проучване геоложки, мисля, че има експертно становище на конструктор инженер Пламен Пенев. Всички тези неща са предадени в общината и миналата година, през лятото, можеше да се свърши цялата тази реставрация, защото нещата вече се осложняват и
тези поражения, които са върху гранита, най-вече на каменната част, навлизат навътре. И има информация, че има и слягане, има подаване на основите, вярно ли? Имаше такава работа, но преди, когато пак нехайно отношение, течеше от южната част от паметника вода, но е спряна при новия ремонт тук на целия площад. Бяха спряни тия течове и за сега няма мърдане, няма проблеми, но проблемите са други. С мърдане мисля, че няма. Но пак трябва да се направи геоложко заснемане и прочее. Геоложко заснемане. Добре. Сега, миналата седмица се говореше и за някакво почистване. Майче сте критично настроен към... Не, това е много хубава инициатива на общината. Само адмирации от моя страна. Но не трябва да се бърза без този проект, който е изготвен. Той е много сериозен проект. Трябва да се внесе в паметници на културата, трябва да се внесе за одобрение и в Министерство на културата, защото тук става въпрос за паметник от национално значение, не от местно или регионално. Много ли е спешно състоянието на паметника? Да, защото ето тази зима сега, както след тези проливни дъждове, той се напива и рязко стегна времето и навътре в вече тези нарушени зони, които нямат защита от гланца, на камъка, то навлиза навътре и вече работи навътре в камъка. Това е нещо, прави поражения, които са, няма обратен процес там. Доколкото разбирам, вашия съвет към общината и към експертите в общината да търсят мнението на специалисти като вас. Да, вие сте посочен, между другото, като консултант. Аз организирах хората. Тук докарал съм най-добрите хора в България. Среща с общината, среща с ръководство, но този проект, който е направен, който е написан и е готов, трябва да се съобразим с него. Казахте го няколко пъти. Добре. Без да се... Нека така да. Нека без така него няма да започва. Явно е важно. Добре, Роман, благодаря ви. Ясен Янков. Важен е. Значи най-важното е, че този проект трябва да бъде предвижен според експерта художника Ясен Янков. Да, така е. И дано общината се слуша наистина и вземе под внимание това, което отбеляза експерта, защото експертите знаят най-добре в крайна сметка как може да се съхрани нещо наистина толкова красиво, колкото този паметник на Арналдо Дзоки. Между другото, заинтригуваме Романа и проверих в интернет кои още скулптури е сътворил той. И се оказва, че паметника на Колумб в Буенос Айрес е негово дело. Паметника на Гарибалди също в Болония. Да, творец от световен мащаб, наистина пазете си го този паметник. Студено е доста в Русе, наистина, но сега влизаме на топло, за да разгледаме стената на класната стая във Варненското училище Васил Априлов. Ще кажете, вероятно, какво е на тази стена, че да я гледаме. Тя се превърнала в картина. Върху нея с 3D принтер е била изобразена конницата на хан Тервел пред стените на Константинопол. В точно определен исторически момент. В училището сега е Даниела Цекова. Дани, здравей! Първо да ни кажеш защо са избрали точно този момент от историята да увековечат на стената отзад и повече за технологията. Здравей, Мариана! Защо са избрали? Това е един от най-великите моменти в българската и в европейската история, битката за Константинопол. Тази картина, действително, когато влезе човек в стаята на първи Б клас в училището, е наистина много впечатляваща. Цели 7 часа е рисувана тя, но пък резултата наистина е уникален и днес децата от първи клас я видяха за първи път. Сега, защо са избрали точно този исторически момент с битката на Тервел или Тривели, както знаем още. Сега ще разберем от директора на училището, госпожа Жекова. Здравейте! Здравейте! Първо искам да кажа, че самата инициатива е в чест на приловите дни, които всяка година провеждаме от края на декември месец и продължават с грандиозен концерт в края на април. Но предвид обстановката в страната, за втора поредна година ние няма да можем да проведем. А защо точно Тервел? Както знаете всички, това е синът на Аспарух
И можем да кажем, че това е първият български цар, защото с тази битка той заслужва не само доверието на византийския император, ами в резултат на това той е провъзгласен за цар, дадени са му не само злато, не само земите, Византия е плащала данък, но и както виждате тези червени бутуши, това е знак на царствеността. Единствено царете са имали право да носят червени кожи. Това, което ми направи впечатление, че самите деца, които излизаха малко преди ние да влезем тук, бяха много впечатлени и знаеха много вече, само за един ден, за всичко покрай хан Тервел. Ами, нормално е. Децата бяха много впечатлени. Нашите деца са ученолюбиви. Те знаят, че в тази класна стая тя им е подарък и те ще си учат тук 7 години. Техните родители, цялата общественост, ние сме, както виждате, квартално училище, всички се възхищават на тази творба. Тя е втора творба. Първата беше лика на Прилов, който е отвън на фасадата. Така че това е една инициатива, която ние тепърва развиваме, ще развиваме в годините, докато обхванем всички наши класни стаи. Сложихте началото с помощта на ето този господин. Представете се за нас. Казвам се Диан Дойчев и съм представител на фирмата изпълнител. Кажете ни, казахме в началото 7 часа. Какво точно представлява технологията? По какъв начин крайният резултат е толкова впечатляващ, какъвто го виждаме в момента? Технологията, както обичаме да се изразяваме, е епична и иновативна за България. Целият процес отнема доста време. Може би рисуването на картината е най-лесният момент. Имаме предварителна подготовка, която се е извършила от екип специалисти. Като цяло това е мобилно-технологична машина, която изобразява графики и картини в висока резолюция, които вече чрез които вие можем да поставим на всякаква стена и на всякаква повърхност. И затова е толкова иновативна. С каква боя сте използвали тук този 3D принтер? Нали можем така да го наречем? Да, може да се нарече 3D принтер. Боята е полиуретанова, която се изпича на момента с UV лампа и става много здрава и съответно издържа много дълго в годините. Вътре производителят на боята гарантира 12 години, че тази картина няма да почне да избелява, когато е във вътрешни условия, а отвън, както рисуваме фасадите, 6-7 години няма да има никакъв проблем този лик да не започне да избледнява. Ето, госпожо Жекова, има наистина една картина, която дълго време ще радва децата. Вие казахте, че има нещо, което отново предстои да бъде направено. Кога очаквате тези нови неща тук да започнат? Ще ги запазим в тайна, но кога да очакваме нова картина, може би, отвън? Очакваме още в края на тази седмица. Стига наистина да си подобрят атмосферните условия. Разчитаме много, така че и втората фасада на училище Априлов ще бъде украсена с помощта на господин Дойчев. Пожелавам ви успех и ето аз се връщам да завършим от Варна с тази впечатляваща картина «Битката за Константинопол и спасителят на Европа». Наистина е така, Дани, впечатляваща, красива, много героични изглеждат образите, които са изобразени, както и много цветна е самата картина. Ами чудесно е, когато училищата проявяват такъв тип инициативи, от една страна привличат детски интерес с използването на технологии, от друга страна пък провокират любознателността на децата, като ги карат да учат чрез изкуство. И още един такъв пример сега. В Ямболската гимназия, в една Ямболска гимназия, огромни стенописи, сътворени от ученици и от изявени художници. Да видим. Намираме се в професионална гимназия по строителство, архитектура и графичен дизайн в Ямбол. Намирам се върху едно от креслата, изографисани в стенописите в гимназията. Стенописите са 6 и са в различни кабинети по различни предмети.
лесно или трудно се работи, ще разберем от художниците, а тяхната работа през цялото време е подпомагана от директорката на училището и учениците в гимназията. В ателието по рисуване в професионалната гимназия по строителство, архитектура, графика и дизайн приключва работата по поредния уникален стенопис. Двама млади художници сътворяват чудеса, но имат и кауза. Тук се работи страхотно, понеже самото начало нещата потръгнаха много леко и не сме много доволни. Първият проект, който правихме тук, беше заедно с учениците. Помогнахме им да реализират техни скици и рисунки върху стена. Проектите се раждат, специално в гимназията, се раждат в зависимост от възложението и се опитваме да се съобразяваме с кабинета, в който ще се изпълни стенописа. И също искаме да има и възпитателен характер, защото все пак става въпрос за деца, които тепърва израстват като личности. В момента в гимназията няма ученици заради наложените противоепидемични мерки, но работата по последния стенопис продължава. Преди пандемията, когато бяха в класните стаи, постоянно влизат и излизат, искат да видят развитието на процеса. Сега се работи доста по-спокойно за нас, нали, понеже децата ги няма, но пък ще е хубаво, като се върнат на училище, да видят нещо ново и да бъдат изненадани. Началото на своеобразната галерия по монументално изкуство в Ямболската гимназия било поставено преди 3 години. От тук започна всичко. В тази класна стая аз срещнах за първи път Даниел Добаров и Николай Димитров. Те сътворяват стенописи, които не са просто за красота и естетика, а стенописи, които съчетават елементи от различни предметни дисциплини, които се изучават в гимназията. Изкуството респектира. И точно заради респекта и мотивацията всички стенописи в гимназията са недокоснати и изглеждат все едно са завършени преди ден. А част от учениците вече са заявили желание да се отдадат професионално на рисуването върху стени. Хубава изненада за учениците, когато се върнат наистина по класните стаи. Сега, виждате, вървим към от традиционното и от класиката към модерното, защото отиваме към графити. Графитите отдавна са част от средата в големите европейски градове. Освен форма на улично изкуство, те освежават и отцветяват грозната и сива градска среда. За радост, вече и у нас градските власти се обръщат към художниците на графити за разкрасяване на неугледни сгради и пространства. А в Пловдив, както в Амстердам, например, на мода вече са така наречените графити турове. В момента заради ограниченията в пандемията почти не се провеждат такива градски обиколки, но колегата Ники Решинов ни прави виртуална разходка, така че отиваме в Пловдив. Това е мястото, от което в Пловдив започват традиционните наречени фри Пловдив тур обиколки, предимно за чуждестранните туристи, които посещават града. Но в период на карантина тези обиколки са съвсем адаптирани за български туристи. Така ли и случват ли се те, ще ни каже лицензирания екскурзовод Илия Илиев. Здравейте! Здравейте! Ами това, което се случи, че по време на първата карантина след 13 март изцяло преустановихме дейността си и в период на няколко месеца, докато не се отпуснаха мерките, изобщо не провеждахме обиколки, и тъй като държавите бяха затворени, нямаше и туристи. Какво е първото нещо, което казвате на чуждите туристи за Пловдив, а сега вече и на българските? Първото нещо, ами казваме, че е най-стария жив град в Европа. Най-вероятно с това започваме най-често. Обиколките започват от община Пловдив, сградата и продължават къде? Обиколките започват както винаги от общината, минаваме през главната, от няколко години вече и през квартал Капана и разбира се стария град. Ние обаче сега ще направим един интересен маршрут и ще ви направим свидетели на една малко по-нестандартна обиколка, наречена от Илия и неговите колеги графити тур. Да тръгваме. По улица Найден Геров, зад телевизионния център в Пловдив и драматичния театър, стигаме до една от емблемите на града, когато говорим за графити тур. Така ли, Илия? Абсолютно. Тук беше едно от първите места, на които се проведе изобщо графити фестивал в Пловдив, където се популяризира уличното изкуство и зададе възможност на местните артисти да изразяват себе си.
Как графитите? Тук се намираме на едно наистина впечатляващо място. Цяла една стена на театъра, така изрисувана с графити, станаха фокус на интереса на екскурзоводите. Това е нещо ново. И то е нещо сравнително ново изобщо за Европа, но за България е много ново, което значи, че е непознато и е интересно. Ние показваме най-интересните и често непознати места. Преди COVID беше изненадващо в полярен този тур. Още от първия ни тур имаше над 10 туристи, това беше преди COVID. Имахме много големи групи и много голямо желание, но за съжаление към този момент въобще не го провеждаме. Тук се намираме на едно изключително интересно място, от което лявата страна са графитите по фасадата на театъра, а в дясно има много драсканици. Какво казвате на туристите и за това явление, което няма как да не се набива по очите им? Това определено е явление, това е много точна дума и е част от графити пейзажа. Графитите не са само стенописи, графитите също така са и тагове. Ние се отправяме в търсене на още графити, докато стигнем до тях ще преминем през емблематичните за Пловдив стълби на Каменица. Нали така? Абсолютно. Стълбите на Каменица са емблематични за Пловдив, а особено през 2019 година, когато градът ни бе Европейска столица на културата. Това място се превърна в символно за всички чужди туристи, които идваха заедно за да се снимат до надписа Together, който беше мотото, слогана на цялата кампания. Тези стълби обаче ни водят в района на Митрополитската църква Света Марина, защото оказва се, там също има немалко графити, които представляват интерес за туристите. Интерес за туристите представляват особено и нелегалните видове от графитите, точно таговете, които артисти отиват през нощта, изрисуват набързо и си тръгват. Покрай Отец Паисий има страшно много такива. Изненадващо и дори и за мен, но кратката ми разходка по улица Отец Паисия и по-малките улички в района показва, че почти няма стара сграда на Пловдив, по чието стени да няма графити, всевъзможни надписи, рисунки и прочие творби на така нареченото улично изкуство. Или е забелязвал ли си по емблематични действащи сгради, като например Джумая Джами, да има графити? Не, за щастие това до сега не се е случвало. Надявам се и да не се случва. И сигурно да се е случвало и било изчистено твърде бързо и никой не го е виждал. Но за сметка на това доста често ставахме свидетели на изрисуването на Альоша, което беше така доста интересно за местните хора. На това място на улица Рилски Метох в Пловдив е спирката за андерграунда в графитите. Можем ли така да се изразим? Абсолютно. По-подземно място за графитите в Пловдив трудно ще намерим. Модерна концепция си от всякъде да видиш стар, но действащ трафопост, целият изрисуван с графити изкуство. А какви са класификациите? Сигурно и това изкуство си има различни дялове, направления, течения. Разбира се. Като класификация на незаконното изкуство в общи линии има три вида. Едните са тагове, които са най-елементарните, те, които всички сме виждали, просто подпис с инициалите на името или псевдонима на съответния артист. Има така наречения тролъп. Всичките са с западни термини, български еквивалент нямат. Тролъпа вече са едни по-балонени буквички, които могат да се видят с два или повече цвята. И имаме пис, така част, който е една съвсем малка част от картинка, която също може да се види и на тази стена. Тук на този трафопост, кое течение преобладава? Ами и трите. Има както единични тагове, така и в лявата част има от тролъпите с балонените букви, а тук долу има дори и пис, малката картинка на човека с сърцето на бузата. Благодарим на лицензирания екскурзовод Илия Илиев, че направи мен и зрителите на България в 60 минути, са причастни на едно ново модерно течение в градските така наречени сити турове в древния Пловдив. Графити туровете, графити екскурзиите, които набират все по-голяма популярност. Дай Боже скоро карантинните мерки да приключат и да могат отново туристите да се разхождат по малките, стари, потайни пловдивски улици. Дано. България в 60 минути продължава след малко с едно желязно присъствие на Калчо Петков. Вие сте с България в 60 минути. В деня след Антонов ден празнуваме Атанасов ден. Както всички знаем, според поверията Свети Антоний Велики и Свети Атанасий са двама братя ковачи. Затова и почитаме тежкия труд на ковачи, железари и ножари. На Атанасов ден Калчо Петков влиза в ролята на ковач в една от малкото действащи ковачници. Днес е празника на ковачите. Много трудно намерихме ковач, защото тази професия се оказа адски екзотична и е на изчезване. Само да ти кажа, Мариана, че аз съм четвърти разряд, ковач, ляр и заварчик.
възпитаник на Бургаския механотехникум. Не знам дали в този техникум все още има хора, които учат да станат лияри, ковачи и заварчици, но тази професия като че ли е на изчезване. Но ние намерихме тук господин Шукри. Здравейте, господин Шукри, и честит празник. От колко години сте ковач? Близо 4 години. 4 години. Почнах тук работа. Стария ковеч беше тук. Той ли ви предали занаята? Да, той време на време ми показваше. Казваше... Какво изковахте за първи път? На механичния чук или на ковалнята? Тук почна да му учи на ковалнята. И не с по-тънки железа. Полека. А я да ми питам нещо. Как се чувства човек между чука и на ковалнята? Не знам. Не е лесно, нали? Не е лесно. Добре, не. Ние награбваме, вече ги няма онези пещи големи, които се награбваха с въздух. Каква е тази? С въглища, да. Той е тъс пещ и на газ. На газ? На газ, да. Така. На газ няма ги. Ние сега с вас ще пробваме да изковем нещо много трудно, само да го покажа на нашите зрители. Ето част от нещата, които прави Шукри тук. И се оказа, че този елемент е така един от трудните. Да, с такива чини, в принцип, изгарваме буквата, която го иска. Дарено шината трябва да изковем от желязо, да, квадратно. Да, тук да. Сме сложили едно квадратно желязо. Я ми последните ми механичния чук да видим, ще мога ли да изкова с тази шина, пък вие да ми учите. Защото... Да, добре, да, не. Добре ли е награда? Да. Както се казва, това е... Е по-малко, към 5 см само да е в чука и постепенно се изтегля назад. Назад. Стига. После се обръща да се изкара квадрата пак. Така. Не трябва да е по-дебела от... Да. После пак се обръща на същото. Така, пак се изтегля назад. Да. Да се удря. Само е да се изстани на колкото може върха. После аз ще направя с вас едно предизвикателство, да ви кажа с този механичен чук. Добре, я сега вие ни покажете пък на този между чука и на ковалнята какво ще направите. Ого, то си има тънкост. Да. Не е лесна тая работа. Колко килограма е този чук? Този е малък. Там е, има и други. Този е килограм. Значи вие всеки ден сте на фитнес? Да. Няма смисъл да давате пари, да ходите там, да вдигате тежести. Тук си е... Я да видим аз с другото желязо да извадя. Това ли беше другото? Я да видим аз сега какво мога да направя. Ето. Да. Степен трябва да се затвори върха. Още. Върха. Ето трябва да се подряд да се затвори. Е, все пак не съм ковал. Да. Много години. Става. Как е? Става. Искам едно предизвикателство, докато награем още да направя към теб. Нека да пуснем механичния чук. Я ми дайте една кутийка за кибрит. Дай да я отворим. Едни клещи, за да ви покажа така нещо, което правят истинските ковачи, което е голямо предизвикателство, а именно на този механичен чук. Сега ще пробвам дали мога да затворя тая кутийка с кибрит. Това е нещо много... Добре. Истинския ковач трябваше да се затвори, но както и да е, няма значение. Мисля, че този педал беше по-твърд, за това не успях. Да, друг кибрит имаме или нямаме, нали? Нямаме. Добре, нека да продължаваме с вас, да видим... Това ли беше моето? Не. Това е вашето. Да. Я да видим още докъде можем да настигнем. Малко го укривих, ама... Още някоя година и са на... Така ли? Мога да дойда като да. Черак при вас.
Абе, не е лека вашата работа. Вижте, аз гледай колко близо хващам чука. Това не е правилно. Тоест цялата ми сила отива тук, нали? А къде така е правилно да хващаме чука? Отца, може по-надък. Нали, за да има повече сила. Ами, така е, човек като пипа клавиатурата по-често, отколкото чука, така се казва думата. Как ще празнувате днеска празника? Чаша хубаво вино? Да. Ще съберете тук колектива, ще се радвате. Ще съберем, да. Да. Не за малко. На ден колко тона желязо минава горе-долу през сърцете ви? Сигурно има и 30. Мои кажа, че смехите ги няма. Пак има. Има работа, няма, има пак, желязо. Да. Желязо много. Кое желязо е най-лесно за обработка? С кръгъл профил или с квадратния профил? Квадратния. То си е най-трудно. По-податливо. Да. Ами, ето още едно кибритче ме носи. Дайте пак да видим дали ще мога да края като финал, просто да се справиш. Дали ще мога да усетя този педал. Крайна сметка. А, така го усети. Дай да видим сега дали ще стане. Ако не, както се казва, да идват и да си взимат дипломата ми от средното образование. Добре. Айде, Мариана, това е. Стига сме чупали повече кибрид тук. Това е от Руси, колеги. Калчо, велик си. Ами, честит празник тогава, ковач Калчо. Явно до края на телевизионния сезон ще научим много любопитни неща още за вас, инженер Петков. И като казах любопитно, в Пазарджик се роди бебе с антитела срещу COVID-19. Майката се е заразила с вируса в последните дни от последните месеци от бременността. Подробностите ще видите след малко в По света и у нас. Добра седмица!